Твоя ден продължава с политическите теми. Аз съм Евгений Генчев. Отиваме в Народното събрание. В следващите минути ще разговарям с депутати от няколко парламентарни групи. Включваме от кулоарите Деян Николов от Възраждане. Здравейте! Здравейте! Защо искате оставката на военния министър Тодор Тагарев? Мисля, че това е едно лице, което през последните няколко месеца, както широката българска общественост разбра, има много малко общо с България. Човекът е работил за украинското правителство в проекти с тях. Поведението му показва, че той общо взето защитава интересите по-скоро на Украина и на... А нещо конкретно? Може би до някакъв момент. Ами, те нещата са много. Дори ако щете това, което... той изказва като тези, смятам, че е напълно достатъчно, за да не бъде на позицията. Честно казано, аз лично изпитвам лека погнуса към това лице. Смятам, че е абсолютно национален предател. Това мисля, че е най-малкото, но ние не искаме само неговата оставка. Редно е цялото правителство да подаде оставката, защото това е една от най-големите измами в модерната политическа история, която се случи. Вашия лидер Костадинов посочи БТР-ите, които бяха подарени за Украина като причина, за това, че те сега можеше да се включат в преодоляване на последиците от бедствието в Царево. Това аргумент ли е? Да, естествено. Още повече, че в момента в медийното пространство вече излезе информация, че преговаряме или най-малкото върви поръчка в Съединените американски щати за закупуване от наша страна на други 100 нови БТР за 1,5 милиарда. Ако сега се окаже, че ние ще изпратим старите си БТР-и на Украина и ще дадем 1,5 милиарда за нови такива, при положение, че преди месец-два ни беше обяснявано, че ние нямаме нужда от тези БТР-и, те там щяли да бъдат по-полезни, а ние нямаме никаква нужда от тях и сега закупим нови. Това е национално предателство. Защо смятате, че тези БТР-и са необходими по Южното ни Черноморие сега там на място? Най-вероятно биха могли да помогнат, защото са високо проходими, защото такава е ситуацията там, знаете, бедствието. При всички положения е по-добре да ги имаме, отколкото да ги нямаме. А вие защо смятате, че трябва да ги изпратим в Украина? Какво точно печели България? Вие сте това, патриотична организация. Патриотична организация сте. Вярвате на военните, предполагам. Да, естествено, смятаме, че са достойни мъже. Ето какво каза адмирал Емил Евтимов. 600 военни са приведени в готовност. Това по повод на бедствието в Царево. Имало е искане за 40 души с високо проходима техника, но се е преценило да не отиват на място, за да не пречат на евакуацията. Ако военните казват, че няма нужда от БТР-и там на място, които да помагат, защо това за вас е аргумент да искате оставката на военния министър? Защото пак казвам, какво точно печелим, когато ги изпратим на Украина, къде е българският национален интерес и кой ще поема отговорност, ако след няколко месеца се окаже, че ние правим поръчка за 1,5 милиарда за нови 100 БТР от Съединените американски щати. Вижте, тази дискусия изглежда леко абсурдна. Ние нямаме абсолютно никаква полза да правим подобно дарение на въпросните 100 БТР. И дали в момента по Южното ни Черноморие, при това бедствие, те ще влезнат в употреба или не, няма толкова голямо значение. Въпросът е, че ние трябва да ги имаме налични. Понеже това беше причината да поиска да ги имаме. Понеже това беше причината вчера господин Костадинов да поиска оставката. Една от причините, може би основната, да поиска оставката на военния министър. Затова ви питам. Не, както ви казах, ние смятаме, че тези хора са национално предатели, така че във всеки един момент, в който те си подадат оставката, ще е късно. Това са хора, които са пряко назначени от Американското посолство и защитават чужди национални интереси. БТР са само един пример. През последните 3 месеца нагледахме на решения в Народното събрание, погазване на закона, погазване на националните интереси на България и смятам, че най-нормалното нещо е да искаме това правителство да си ходи час по-скоро, защото то е вредно за България и я унищожава. Премиерът Николай Денков каза вчера, че вижда политически сили, които слушат руското посолство. Кого визира? Нямам идея. Питайте премиер. Не виждате ли това като огън по вас? В това огън по вас? Не, ние защитаваме изцяло българските национални интереси и нямаме абсолютно никакъв стремеж да се опираме нито на изток, нито на запад. Трябва сами да си свършим работа тук в България, за да я възродим. Това е нашата позиция. Като казвате, че защитавате националния интерес, имате ли притеснение, че Русия опитва да направи от Черно море руско езеро?
имам притеснение, че Черно море може да се окаже арена на сблъсък, геополитически сблъсък между НАТО и Русия, и това е заплаха за националната сигурност на България. Така че ние трябва да направим всичко възможно, за да предотвратим ескалация на напрежението в Черно море. Падна ви едната слушалка, надявам се, че все пак не ви чувам пречи ви да ме чувате ясно. Смущава ли ви това, че руски кораби стрелят и макар и предупредително взимат на абордаж други търговски кораби в рамките на Черно море? Във водите на Черно море. Смятам, че, както казах, всякакъв вид ескалация на напрежението в Черно море е притеснителна за нас, защото ние трябва да гледаме нашите интереси и нашата сигурност. Така че без значение кой точно какво извършва в Черно море, ако това потенциално може да доведе до ескалация на напрежението, значи, че е притеснително за нас като държава и следва да имаме съответната адекватна реакция. Каква е Но тя? И ние следва да не подклаждаме огъня и да се опитаме да бъдем балансьор и да го започнем най-после да говорим за мир в Украина, което е единствения полезен ход на България, а не да говорим за допълнителна ескалация на напрежението. Каква е адекватната реакция? Според министър-председателя на силата се отговаря с сила и сега закупуваме нови ракети, които може да бъдат употребени в, за военните ни кораби. Смятате, че ние е добре да влезем в войната, да отговорим на силата с сила, да се включим в военните действия? Това ли ми казвате? Питам в момента? Ви, когато се стреля в Черно море, по какъв начин се отговаря на стрелбата? Смятам, че ние като държава нямаме абсолютно никакъв интерес да се включваме по какъвто и да било начин в военни действия, които по принцип би следвало да не ни касаят, и нашата роля в такъв конфликт трябва да бъде да се опитаме да деескалираме напрежението, да водим опити за преговори, за мир. В Добре. Тази посока трябва да се мисли и това трябва да е и основната тема в общественото пространство. Тук имате и вие дълг медиите. Нека не подклаждаме напрежението, да не говорим за разгаряне на войната. Какво би се случило, ако тази война ескалира? Ако Украина е първия фронт, ние може да се окажем втория. Мисля, че никой от нас няма такъв интерес. Знаете каква е гледната точка другата на управляващите в момента, че подпомагайки Украина, ние правим така, че следващата стъпка да не са други държави, сред които и нашата родина. Напротив, в момента Съединените щати водят прокси война с Русия чрез украинците и те биха се борили с Русия и биха ги изтощавали до последния украинец. Руснаците... И след това биха го направили с последния поляк, с последния българин, с последния румънец и така. Руснаците водят ли хибридна война в България? Възможно е да водят. Нямам такава информация. При всички положения едната и другата велики сили си защитават интересите. Пак казвам, тук е важно ние да се ориентираме добре. Имате информация, да гледаме нашата имате сигурност. Информация, че американците водят прокси война, но нямате информация, че руснаците водят хибридна. Ние виждаме... Значи това, че американците водят прокси война чрез Украина, мисля, че го вижда целия свят и е ясно. Дали руснаците водят хибридна война, може би, нямам идея. А това, че американците контролират цялото медийно пространство, не, няма нюанс. Това, че американците контролират цялото медийно пространство в България, че контролират правителството, е очевидно за всеки един. Пак казвам, нека да бъдем разумни. Това може много бързо да се разгори като конфликт. И ние едно е да говорим тук за геополитически избор или кое е най-добро за България, но тук говорим за нашата сигурност. Има реален риск от разрастване на военен конфликт, който ще бъде опустошителен за нашата държава. Нито имаме възможност да се защитим, нито имаме армия, така че да навлизаме все по-надълбоко в тази ситуация, като държава говоря, би било най-неразумното действие в модерната българска история. Вие сте млад човек. Вчера ваш колега от Има такъв народ, Ивайло Вълчев, преброи 85 лъчки в сградата, в която сте в момента. Смущава ли ви да работите в такава среда? Не ме смущава. Аз нямам никакво отношение по отминалият режим или по време. Сградата за мен лично не е особено удобна, просто защото е по-голяма и придвижването е малко по-сложно. Но иначе комунистическите символи не ви пречат? Честно казано, не ги забелязвам. Вие сте ги броили, вие знаете къде са. Не. Вашия колега Ивайло Вълчев ги брои, не аз. Няма значение. Аз лично не ги забелязвам. Не ми пречат. Това, което за мен е важно, е да мога да си върша работа като народен представител. Утре ще празнувате ли, ще отбележите ли по някакъв начин празника, 9 септември? Утре за мен е един ден, в който, да, може би трябва да отдадем почет на хората, които са отдали живота си, но до там не бих казал, че... На кои хора?
Всеки, който по един или друг начин е дал живота си в борбата за своите вярвания, смятам, че заслужава уважение. Чисто от историческа... Бихте ли ми посочили името на един човек, който е дал живота си на 9 септември за България? Не говоря за България. Говоря по принцип. Първо трябва да сме хора и след това всичко останало. Утре аз лично не смятам, че ще празнувам или нещо подобно. За мен това е една историческа дата. На която какво? Какво честваме? Какво отбелязваме? От ваша гледна точка. Празник ли е 9 септември? Не, аз утре, за мен утре е най-вече работен ден, предвид, че ситуацията в държавата ни е толкова натоварена, че не можем да си позволим нито в един момент да почиваме. В ситуация на идващи избори сме, аз лично утре имам много пълен график, който смятам да следвам. Имам един последен въпрос, той по-скоро е под формата на коментар, който бих искал от ваша страна да чуя. От интервю на Светослав Малинов. Светослав Малинов беше преди евродепутат, сега в ролята на политолог и анализатор. Той каза така: на президента трябва да се гледа като на почетен председател на Възраждане. В какви отношения сте с държавния глава? В никакви отношения не сме с държавния глава. Смятам, че тези коментари по негов адрес в момента идват най-вече от това, че Продължаваме промяната и Демократична България вече са в коалиция с ГЕРБ и ДПС. Съответно имат нужда от нов враг, така че да прикрият огромната лъжа, която извършиха спрямо своите избиратели. Добре, благодаря ви за този разговор. Успешен ден в Народното събрание ви желая, а вие останете с